Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси и тази седмица те са много разнообразни, различни, част от тях до някъде свързани и с случващото се на пистата Силвърстон, където бяха направени тестовете за млади пилоти. Първият въпрос, на който искам да се спра, е на Даниел Димов, който ме пита дали има шанс отборът на Ферари да спечели шампионската титла тази година. Могат ли да се върнат успехите от преди 9-10 години и времето на Михаел Шумахер? Изобщо какви са перспективите? Това, което лично за мен можем да очакваме в следващите буквално месец и половина, е да имаме повече яснота относно съотношението на силите в финалната фаза на шампионата, от гледна точка начина, по който всеки един от водещите отбори използва гумите. Мисля, че това отново ще е ключа към спечелването на първенството. Аз не изключвам Ферари, въпреки всичко, въпреки изоставането си в момента, да спечели шампионата, ако действително успее по-добре от преките съперници да се адаптира в работата с новите гуми, да се ориентира по-добре в нея и да успее да използва по възможно най-добрия начин качествата им. Още в Унгария мисля, че до някъде ще имаме малко повече яснота в този план. Гумите на Пирели за състезанието до края на първенството ще са различни от тези, които бяха използвани в първата част на шампионата. Ще имат отново кевларена структура, като през 2012 година, но с по-меките смеси от 2013 година. И този тим, който по най-добрия начин успее да използва качествата им и да развива своя автомобил, своята аеродинамика, механика, всички останали компоненти в последните състезания по възможно най-добрия начин, в хармония с тези гуми, ще успее да постигне резултат. През зимата още говорихме за това, че много специалисти са на мнение, че автомобил на Red Bull вече е на границата на своето използване, на възможностите, които бяха буквално експлоатирани в най-висока степен през последните години. Но въпреки това Adrian Newey и тима продължават да намират ниши, в които да подобряват представянето си. Ферари имат по-голям потенциал от гледна точка на общата концепция на колата, на аеродинамика. И ако действително успеят да използват този потенциал, биха могли да отидат още една крачка напред. Същото се отнася и за Мерцедес. Мерцедес също имат по-голям таван, до който да достигнат в развитието си. Ако успеят да го направят, те също ще бъдат ключов играч в борбата за победите до края на шампионата. Изоставането им в точките също не е чак толкова голямо. Много интересни събития, лично аз предполагам, че ни очакват, а и се надявам това да се случи, защото първенството, състезанията ще бъдат много по-интересни, ако има по-изострена борба. По-общо погледнато въпроса за развитието на Ферари и хегемония, дали можем отново да очакваме от тях или от който и да е тим, не би било изненадващо и нещо подобно да се случи, макар и че става все по-трудно един отбор да вземе толкова голямо предимство пред останалите, така както беше с Ферари преди 10 години. Но истината е, че и тогава много голяма част от събитията и тази доминация на Ферари се формираше от грешки, които правиха останалите. Уилямс, например, бяха изключително близо до Ферари през 2003 година. След това направиха много погрешни избори в аеродинамиката на автомобила си, в някои други решения, които имаха ключово значение, ако щете и от политическа гледна точка. Тъй, че не е изключено да наблюдаваме нещо подобно, но е доста малко вероятно. От друга страна, обаче, наистина, 2014-та формулата ще е коренно различна. Тотална промяна на правилата, а при подобни обстоятелства, не веднъж пак в историята на спорта се е случвало един отбор да изкочи много пред останалите. Това е ставало и с автомобили на Adrian Newey, и с автомобили на Роди Бърни и Рос Браун в миналото. Дали отново нещо подобно ще видим, трудно е да се прогнозира, но не е абсолютно изключено. Аз пак се връщам така назад в историята, защото тя е много интересна и винаги дава
някои хубави, интересни гледни точки към събитията в момента. 66-та година, когато Формула 1 се променя радикално, от двигатели 1,5 литра се отлива на 3 литрови двигатели, атмосферни. Големите, силните отбори тогава, БРМ, Ферари, не разполагат с достатъчно добра техника. Лотус не се адаптират в промяната на тези условия, която е много идентична с тази, която ни предстои. Единствено, Брабам с австралийски двигател Репко отиват много пред останалите. 2 години са на върха, преди те да започнат да ги настигат. Дали това ще е Ферари или някой друг отбор до година, който е направил по-добре своята техника спрямо правилата, трудно е да се каже, но не е невъзможно. Аз пак се връщам на конкретния въпрос, възможно ли е да има някой ден такава хегемония. Да, възможно е, и не само на Ферари. Следващия въпрос, например, е свързан с случващото се в Мерцедес. Той е на Мирослав Иванов, който пита: кой от всички привлечени специалисти в Мерцедес през миналия, настоящия сезон, предишните сезони е в основата на очевидния напредък на тима, който вече е дори сред кандидатите за титлата? Труден отговор отново, защото е много трудно да прецениш влиянието на всеки един от тези толкова много различни като профил специалисти в формирането на един автомобил, в развитието на тима. За мен от ключово значение при всички случаи бе привличането на Алдо Коста. Алдо Коста, още работейки в Ферари, имаше славата на изключително прецизен специалист по отношение на механичната част на автомобилите. Окачването на Мерцедес в момента със сигурност е подобрено от работата на Алдо Коста. От друга страна обаче цялата тази сложна конфигурация на свързването на амортисьорите на предната ос, ляв с десен, между двете оси също така, тази фрик система, тя е много преди Алдо Коста да дойде в отбора, беше създадена, беше развита. Сега неговата ключова роля може би е в това да я накара да заработи максимално добре с конкретните гуми за настоящия сезон. По същия начин стоят нещата с привличането на Боб Бел, който направи шасито в момента. Джеф Уилис, например, работи по автомобила за 2014 година. Не бива в никакъв случай, говорейки за един такъв технически екип, да се пропуска ролята обаче на ръководителя на отбора, на Рос Браун. Рос Браун е човека, който поставя всеки един специалист на точното място, изгражда връзките между тях, и в тази сфера Рос Браун е на изключително ниво. Мисля, че може би е най-добрия в формулата. Той направи по превъзходен начин технически отдел на Бенетон преди много години. След това в Ферари, над него в Бенетон беше Флавио Бриатори, в Ферари Жан Тот, общата структура на отбор, но техническата част винаги се изграждаше от Рос Браун. Сега той трябва да работи в политически план, там където не е чак толкова силен, и може би това ще му струва и главата, но това е вече съвсем друга тема. Самото изграждане на техническите звена в Мерцедес, в Бракли, са дело на Рос Браун, той е много добър. И трудно, наистина, трудно е да кажеш кой от тези толкова много изключителни инженери има най-голяма заслуга за това автомобила, така видимо да подобри своето представяне. За мен обаче от ключово значение, пак казвам, е идването на Алдо Коста. Следващата група въпроси е свързана групата с Кими Райконен, с неговото представяне и това какво можем да очакваме. Първо Атанас Казгурова ме пита: благодаря и за добрите думи преди самите въпроси. Като тя ме пита дали наистина Кими ще стане пилот в Red Bull до година, дали е възможно да му бъде дадено реално да се състезава с Себастиан Фетел, би ли могъл Кими Райконен да отклони една толкова примамлива оферта, за да остане в Лотус. Много въпроси в този план. Много интересни са и въпросите на Живко Гого, не, Желязко Гого, доколкото мога да видя, които пак са свързани с Кими Райконен и с това, че напускането на Джеймс Алисън дава, може би според него, е една възможност или перспектива на Кими Райконен да го последва в Ферари и да отида на мястото на
Филипе Маса, дали това би могло да се случи, дали той или Нико Хилкенберг ще бъде втори пилот и до Фернандо Алонсо, и пак въпрос за Алонсо, ще напусне ли Алонсо, ако Ферари отново не спечели. Много любопитна е темата, очевидно, и вълнува страшно много хора за Кими Райконен. След това, което виждаме през тази седмица на пистата Силверстоун и много силното за пореден път представяне на Даниел Рикиардо, аз мисля, че преговорите и всички коментари, свързани с евентуалната връзка Кими Райконен Ред Бул, тя отново да бъдат преосмислени много внимателно, защото спомням си много ясно и отношението на Фетел, когато Марко Ебър обяви своето напускане към това как точно да бъде определен неговия съотборник, имам предвид на Себастиан Фетел, и думите на Кристиан Хорнер, който беше много предпазлив. Действително си мисля, че не бива да смятаме, че сделката Кими Райко на Red Bull едва ли не е приключила, че всичко е подредено и че той със сигурност ще заеме тази позиция. Аз лично все повече се съмнявам, че ще отидем в този план. Ако това се случи, дали Кими Райко не ще има, какъвто е конкретният въпрос, ще има същия статут и възможности, каквито Себастиан Фетел. Това са неща, които изключително трудно отново могат да се преценят в Формула 1 от гледна точка на факта, че автомобилите като развитие, като начин на управление, като дългогодишен продукт, който е свързан и изграден от група хора с участието на един или друг пилот, има почти качествата на живо физическо същество. Значи, нещата са много специфични в формулата. Е много трудно при положение, че един отбор, един автомобил толкова години е бил изграждан в посока, изискванията, усещанията на един състезател, да бъде адаптиран много лесно за това да го използва и друг. Няма двама пилоти, които да имат едни и същи изисквания на 100% към колата. При всички случаи си мисля, че поне в началния период, ако приемем, че Кими ще стане съотборник на Себастиан Фетел, ще бъде по-трудно за него, за Кими Райконен, да се адаптира, да работи с колата, каквато и да е тя. Дори и по правилата за 2014 година от Фетел. И това е нещо съвсем естествено. В крайна сметка, дори в годините, в които, примерно, прости Сена бяха в Макларан и бяха с една класа над всички останали, имаха много близки изисквания към изграждането на колата. Дори тогава се получаваше примерно една стъпка по-напред в развитието си двигатели Honda или малко по-малко шаси в моментите, в които това бе по-удобно за него. Тъй, че няма как да се изисква изобщо да има абсолютно равнопоставяне на двама състезатели в съвременната Формула 1, пък и в миналото. Но ако особено с един автомобил, който е видимо добър, има силни качества, Кими започне да изпреварва, да доближава резултатите на Себастиан Фетел, ще стане страшно интересно, защото и в последните години партньорството на Себастиан Фетел с Марко Ебер имаше периоди, в които колата не беше толкова по-силна от останалите. Колата имаше малко проблеми в използването си. Марко Ебер често пъти се справяше по-добре от Себастиан Фетел. Особено 2010 година, като всичко се изглади и развие преди появата на добре работещия двоен дифузиор, примерно във Валенсия, нещата бяха много на кантар. Но след това вече Фетел се почувства много по-бърз, по-силен, по-удобно в колата. Дали и по какъв начин при тази драстична промяна до година и при евентуалното отиване на Кими в Red Bull ще се проявят и по какъв начин всички тези явления, ще бъде безкрайно любопитно. Що се отнася до евентуално връщане в Ферари, за което пък ме пита Желязко Гогов. Почти ми се струва невъзможно в така обозримо бъдеще нещо подобно да се случи. Те се разделиха по един никак не е добър начин. Кими при никакви обстоятелства според мен
не би искал да се върне в отбора на Ферари, особено да бъде съотборник на Фернандо Алонсо. При всички случаи, да, конюнктурата се променя, много неща се променят, но смятам, че това не е реалистично. По-скоро би останал в Лотус, където действително с влизането на новите акционери, с развитието на автомобила, в последния брой на списанието ни действително много любопитно и за мен беше да чуя от Алан Парман начина, по който се развива колата. Точно тези дребни детайли, които обаче правят усещането на един пилот в колата комфортно или по-малко комфортно, как внимателно се развива лотоса състезание за състезание. Вижда се и на пистата, ето сега и на тестовете на Силвърстон, отново пасивен DRS. Лотос има потенциал, значи според мен, ако Кими няма да избере Red Bull, то той би останал в Лотос Ферари. Там е много-много сложна и дълга история, за която мисля, че също сме говорили. И последният въпрос, на който трябва да отговорим за днес, е на Ангел Павлов, който праща поздрави от Варна и който пита, нали, кога отново ще коментирам състезанието от Формула 1 по телевизията. Как да кажа, аз мисля, че говорихме по тези въпроси още в началото на сезона. Мисля, че това в много голяма степен зависи от желанието и на зрителите. В крайна сметка те са тези, които единствени биха могли по някакъв начин да влияят върху телевизията, за да подобряват те своето представяне на спорта или каквото и да било друго. Нямам аз някакъв начин, по който да мога да се, как да кажа, да се самопредложа дори на някого и да... Нямам... Не знам как да коментирам тази тема. Много е чувствителна, има толкова много неприятни интереси, че не знам как да завърша, но смятам да спра до тук. Благодаря ви отново, че бяхме заедно. Разделяме се за малко по-дълъг период от време, защото все пак е време за почивка, за приятни емоции. Благодаря отново за вниманието и до скоро!